će se svako čija je ta curica. Biće ona meni najlepša. Pitaće se svako čija je ta curica. Tatine su oči, mamine usnice. Ti si naše prvo čedo, moja golubice. Da mi bude zdrava, živa i vesela. To ti tata želi od srca. Da mi bude zdrava, živa i vesela. To ti tata želi od srca. Pred očima mojim ti si divan cvet. U rukama mojim sad je ceo svet. Od Boga si data moja srećice. Sad kad tebe imam, ko da imam sve. Od Boga si data moja srećice. Sad kad tebe imam, ko da imam sve. Tatine su oči, mamine usnice. Ti si naše prvo čedo, moja golubice. Da mi bude zdrava, živa i vesela. To ti tata želi od srca. Da mi bude zdrava, živa i vesela. To ti tata želi od srca. Isanela, Isanela, sunava kaj roveva, caro guaso spinger yuma, mangala tiri luma, me otate gushing yumu. Paravena mi fanela, biandili Isanela. Nastinete apagav, chaklinum teromav. Paravena mi fanela, biandili michai Isanela. Nastinete apagav, chaklinum teromav. Na mama гордостта, тати слабостта. На мама гордостта, тати слабостта. Мама кири гордост, тате скири слабост. Isanela, Isanela, sunava kaj rovela, caro glaso spinger yuma, me angala tele luma. Isanela, Isanela, sunava kaj rovela, caro glaso spinger yuma, me angala tele luma.
Paravena mi fanela Biandili i sanela Odeve u blagoslovim jasman Šukarićija din jasman Paravena mi fanela Biandili mi čan i sanela Хайде, целим на татко да проличи. Да само глава. Немoj na celulka, na момичето ми. Ама задръжте малко, да ги снимат. Ама ето. Браво, браво. Не. Ева тук. А там вътре може ли да влеземе да се снимаме или не може? Не. Тук. Не бе, тук бе. Тук. Стойте малко, само на тебе направим една да снимам. Гледайте на тук. Вдигне малко със срам да и се вижда лицето. Да. Стой секунда, стой. Ето, Саша, ето, виж го. Айде, виж го. Ето, виж го. Остави, тя лиго. Добре, кой се снима? Айде, Нека да се успокои това, ще снимаме. Вичере, бе. защо да не Съм те гледа. Айде, тя да не гледа. Айде, виж, бе, метето. Без да рече. Айде, стига. Гледа, ама стига. Ще видим. Айде. Айде, ние после, айде. Айде, како сме се с мъжът и с... Айде, мама, айде. Остане го долу. Дай снима си ти, какво се снима. Доближете се малко. Дайте само вие. Вие сте бабата и дядото, нали? Само вие. Айде, дедо. Планах дедо стана. Айде, дедо. Емоция, цялото на теб. Стой само да си направим една снимка. Хайде, сега. Добре, бабата сега сама. Емо, цялата на тебе.
Внимавайте. Добре, сега отидете руки. Боби, айде лети с нас една снимка. Окей, на телефона. Айде сега ти. Ще да нека се. Казвате ми как да направя. Двамата ли си? Не, бе. Аз сам. Айде. Ой. Кой си сте да? Айде. Ама вземи кипет. Айде, Мелек. Леко, чакай. Хайде, слушай ти, айде. Айде, стига. Мамо, заставайте с това. Ти на всека снимка, мамо. Аз съм нищо мисля. Заставай. Една снимка само с Таня и съвсем аз сама. Дайде. Не, първо Не, с тебе, айде. Заедно. Една снимка. Айде си направим една снимка. Взимай го. Чакай, мама. Взимаш сега. Внимавай. Хайде, не си снимам така да се разложи. Тя се възхищава сега. Още една може, да? Сам ли? Да, Симеоне, дай мамо само на брат на бърза. Айде. Внимавай, Сергей. Внимавайте. Пак що такава? Добре, давай първото. Добре, сега гледайте на тук. Митко, ева, мамо.
Айде. Бързо, айде. Ходи там, до там. Ходи. Ани, вижте как можем пак ще чули смело. Той нямаше така. Айде, как е? Рони, айде, Айде, кой? Давай, вземи ли душ? Ела, бата, аз. После искам да ми направиш една стъпка само да... После ще се сложим на това. Дай, само зи. Маленький. Живот не е Всичките ли се снимат? Не. А? Само аз не си. Да. Айде? С вас не се. Айде, да. Айде, Габи, имам. Така е. Всички се снимат. Да се видим. Чакай да поразснимам само аз. Айде. Стой. Стой. Супер. Слушка ли някой пак каже? Айде, жените от тук, мъжете от там. А ти, Симеоне? Не, аз си Само сата. Бабите и дедо. Готови сме. Всички снимаха ли? Да. Добре. Дайте сега да я убием. Чакай да... Дай това. Айде си, да си трябва да си правим. Айде да вземем. Имате ли всички работи от там? Кой къде се качва сега? Ма подредете се да. Чакай малко.
Чакай, детето ми замръзна. Айде. Не мога. Фани ръката. Дай ръчичка. Симеоне, помогни се страшно. Айде на просто си става. Чакай сега. Да излезе свика. Айде, че те чекам. Трябва да ще. Защо вече? Ами защото не мога с една ръка, бе, човек. Какво искаш сега да направиш? Сега да чупа кръгачата. Така. Айде, много здраве, късмет, щастие в живота. Живота. А това? Сега какво го правим? Гледането на бебето вътре при него. Там ли отиваме сега? Да, ще влизат и какво ще правиш? Напред. Това сега за хъм го дава, това не знам. Това влизаме и ние вече. Това какво да го правим? Прибирай го. Не се събудите, не. Kako ще ме събуди? Само не стай. Само не стай. Искам да ми караш кой снимки. Не такива да са черни и червени. Къде ми е дамската чанта? Има мокри кефири, да? Няма ли си стъпа? Илиян, Най-утре вече ще ти видим за 9 вече дойдете от тези. Како? Вися. Какво ще 50 да? Какво? Изгледаш ли го? Илияна, какво правиш? Това е твой подарък. Вече няма. Нищо. Как сте била? И най-много пред. Айде, лай тук, мама, който ще снимат света, айде. Чакай да се снимаме. Чакай. Къде е тук? Тук е, спокойно. Ама нямам така вътре да ми стине малката. Не, Иляна. Давай, бива. Тук ме страх, като сняга и напърши. Иляна ще те захапне. А просто опърши. Искаш да те хапне? Дай радиото. Това е тази туркина. Има на телефон ли да? Това са от Анкара. Тя нека си спинка там, ще... Виж да взема как? Знаеш какво, Таня, по-добре не я взимаш, защото... Да, не остави, нека се... Защото аз съм камерист. Няма проблем. Да, мам, даде биби. Айде, готова ли си? Айде, готова. Гледай сега тук. Каква хубава снимка ми направи. Айде, давайте. Чакай, аз набързо, че аз съм една, вие сте пълно. Така е. Ти си с предимство, къде да не държиш? Няма да излизаме, защото все пак... Бебето така, да много навали. Хора, айде. Чакай тук, аз не мога да излезем сега. Стой. Аз искам да я мунка малко, може ли? Само малко да я мунка. Само и изчезвам аз. Не си ти, Рема.
И се снима сега. Давай, отивайте и ви. Добре, така. Той ще с такова... Айде, да си снимаш. Не го изкарах, служи го така. Ми изкарах. Някой друг ще снима ли? Да, ще снимам. Аз и дъщеря ми с друга дъщеря. Чакай, леко съм. Гледай в камерата. Гледай там в камерата. Не може, чакай. Дай да подадиме всички подаръци, Рени. Ево да изкараме подаръка. Искаш ли? Хайде, Деси. Хайде, ево. Тук ще подавят. Стой. От Лена Деси. Não cara. Чакай да го пускаме да. Хайде, подарявай. Чакай, искай да се тия малки обички за и си ги носи с да не снимаме ела. Айде, и се снима. Да ноде само кръста да не глава. Не. Това е за бебето. Няма пипаш. Хайде, хой. Спръснати. Като. Къде си подарява? Ама аз казах да му чакам. Иляна, ела, мамо. Някой ще снима ли? Да, ето. Стой само да снима. Ето това са от нас. Ето и тия кутийки. Мамо. Не пуска. Викаш, ще си ги отвори. Да. А снима ли се? Да, аз снимах се. Айде ти, дай съм да го цука, че иска да го цука. Ой, Айде да го цука. Чуния, бебе. Къде е, мамо? Айде. Чу си събричен, това. И аз след това съм заедно. Не, нищо не ти пробвам, пушкам те, не ти правим нищо. Иляна ли плаче? Аз се пушкам. Айде, е така. Не, обличаш чисто долу. Много красиво. Гледай. Едно от има другата станция. Айде си, ама. Ама, статък не е. Айде, нас. Айде, ма. Айде, ма. Я пресимам, давай. Идваш ли, Злата? А Емо къде? Не знам. Нали я го викне местоположение? Емо! Емо! Къде е Емо? Ти би чаля с към Нахщи не е. Стойте. Бате няма вайбер. В другия ми тръжка. Ой, тук терешки има. Нека правя след това. Слагай на бебето. Е, там слагай на бебенцето. Ето. Айде и това. Това. Ей, къде го това бе? Нека ми го. Майко, още повече. Добре, и това отгоре слагай. И това е твоя подарък, нали? За бебето. Слагай и там. И него. Браво на момичето, тя си нареди и подаръка. Айде така, айде, нека мине. Еми, къде намериш
Виж ми стола е там отгоре. Ай, слагай я и тук. Слагай там. Реди, мамка. Айде му да не снимат. Деци. С бебето. Къде е Марти? Емо къде го заве? Знаеш това на кака ли? Я го заве. Е, Наталия голата да Добре, ще го снимам. Вей как се ожива. Защо? Дай, дойде, Боби, да ги снимаме и двама. Е, синът си го взе? Ами, защото няма кой да го гледам. Стефи, застани мамата бебето да ви снимат. Ей, Марк, сега ще сложим. Ай, сега снимайте се. Ама вземете я я сложите. Ама изчекайте да го гледам. Да. На спалната по-добре. Да, няма да казват. Хубаво. Ама се усмихваме. Много си добре. Това не ли сте ви Снимайте и да. Трябва да Е, го държим там, да. така отстрани, ако не. О, добре, добре, бабой. Е така. Ама да не ме снимаш мен. Марти! Що е мина, мам? Викай му Почва да- името Марти. Марти, бе! Марти! Нема да седи там, не. Нема да седи. Добре. Право там да свети. Кажи му на момчето да свети. Ай.